Наследствените нарушения на кръвосъсирването са сериозни заболявания, които засягат ежедневието на милиони мъже, жени, деца, техните семейства и близки по целия свят. По време на този филм ще научим повече за различните типове нарушения на кръвосъсирването, включващи хемофилия тип А и Б, хемофилните носители, болестта на Вилебранд, дефицитите на редки фактори на кръвосъсирването и наследствените нарушения на тромбоцитите. При здравите хора кръвотечението започва с нараняване на кръвоносен съд. Той се свива, а това спомага за спиране на кървенето. Кръвните клетки, наречени тромбоцити, образуват нещо като запушалка върху наранения участък. В същото време много кръвосъсирващи фактори, които са част от кръвта, действат заедно, за да образуват съсирък върху запушалката. Това я прави по-здрава и спира кръвотечението. Хората с нарушения имат намалени или нефункциониращи кръвозасирващи фактори или тромбоцити. Съсиръкът, който те образуват, е по-слаб и затова кървенето трае по-дълго от нормалното. То спира, когато липсващият фактор бъде заменен. Разпространението на хемофилията е около 1 на 5000 родени момчета. В своята най-тежка форма болестта може да бъде много сериозна. Хемофилия А е дефицит на кръвосъсирващ фактор 8, а хемофилия Б е дефицит на кръвосъсирващ фактор 9. Хемофилията е наследствено заболяване. Тя се пренася от Хикс хромозомата и затова се предава от майка на син. При около 30% от случаите обаче липсват данни за унаследяване и появата на заболяването изглежда случайна. При хората с хемофилия има засилено кървене в ставите и мускулите, което започва от много ранна възраст. Това може да доведе до дълготрайни увреждания в случай, че не се приложи своевременно лечение. До момента хемофилията не е лечимо заболяване. Въпреки това съществуват много добри терапии, при които се замества липсващият кръвосъсирващ фактор. Все още обаче 75% от хората с тежка форма на заболяването нямат достъп до подходящо лечение. Хемофилията ми се отрази много тежко. Аз съм на 24 години и се нуждая от замяна на колянна става. Имам тежък артрит, както и засегнати стави, така че понякога справянето с болката ми коства голямо усилие. За ежедневното ми лечение на хемофилията е нужно да се храня правилно, да вземам концентратите с моя фактор, да спазвам някои ограничения и да посещавам редовно центъра за лечение на хемофилия. Въпреки че за мен е предизвикателство да живея с хемофилия, аз все пак се умявам да водя един относително нормален живот. Макар че болестта засяга предимно мъжете, жените, които са носителки на гена и могат да го предадат на децата си, са наречени хемофилни носителки. Повечето от тях обичайно не проявяват симптомите на заболяването, но биха могли да получат усложнения, като обилно кръвотечение по време на менструация, раждане или хирургически операции. Разбрах, че съм носителка, когато поставиха диагноза хемофилия на сина ми Пол. Сега, като се замисля, ми се струва, че съм имала по-дълги и вероятно по-силни кръвотечения от повечето хора. Питам се за някои от собствените си симптоми, както и защо не им обръщах малко повече внимание. Мисля обаче, че повечето майки на хора с нарушения в кръвотечението се концентрират толкова силно върху случващото се с сина им, че техните собствени проблеми несъмнено им изглеждат твърде незначителни. Струва ми се, че в последно време започва да се говори за някои от проблемите на хемофилните носителки, така че е важно хората да се образоват и да бъдат във връзка с центровете за лечение. Докато жените могат да бъдат единствено носителки на хемофилия, то от болестта на Вилебранд могат да боледуват както мъже, така и жени. Макар това да е най-често срещаното наследствено заболяване на кръвотворния апарат, само малък процент от хората биват диагностицирани. Особено при жените на болестта на Вилебранд, както и хемофилното носителство, е трудно да бъде диагностицирано. Много хора с това заболяване имат оскъдни или никакви симптоми, а жените дори не могат да разберат, че са болни, докато не получат усложнения при раждане или вследствие на хирургическа операция. На практика са нужни средно 16 години, докато се установи, че една жена е болна от болестта на Вилебранд. Бях диагностицирана с болест на Вилебранд тип 3, когато бях на 2 години. Имах много силно кървене от венците, кръвоизливи в ставите и обилни кръвотечения при менструация, менорагия. Не можех да водя пълноценния живот на сестра ми. Сега, след като ми се прилага добра заместителна и физиотерапия, имам само слабо кръвотечение от венците. Вече мога да ходя на кино, да чета книги, да пазарувам, а и да бъда със семейството си. Това е страхотно.
Дефицитът на редките кръвозасирващи фактори е проблем, свързан с кръвотечението, който се дължи на липсата или намаленото функциониране на някои от тях. За тези състояния се знае малко, тъй като много от тях са открити едва през последните 40 години. Проблемите с дефицита на рядък фактор на кръвосъсирването могат да бъдат интерпретирани от много гледни точки. Двата пола са засегнати в еднаква степен, като при жените заболяванията най-често могат да се проявят с менорагия или кръвотечение след раждане, макар че има още цяла поредица от симптоми, които трябва да бъдат изследвани. Те може да са сходни с тези на болестта на Вилебранд, но се различават значително от симптомите при хемофилия тип А и Б. При диагностицирането и лечението на хемофилия тип А и Б е реализиран голям напредък, но има известно изоставане при недостига на някои от редките кръвосъсирващи фактори. Дори пациентите да бъдат диагностицирани, поради малкият им брой не разполагаме със същото ниво на информираност. За тези състояния има и малък брой лечебни средства и за това е необходимо да се провеждат повече изследвания и разработки в тази област, така че наистина да може да се предложи лечение за всички. Аз съм един от малцината в света, които имат дефицит на рядък фактор 1 на кръвосъсирването, поради което съм се сблъсквал с много физически и емоционални предизвикателства. Има и други смущения на кръвотечението, които са също толкова рядко срещани като моето. Най-голямото ми предизвикателство бе да накарам приятелите си, семейството и дори някои медицински специалисти да разберат специфичните ми потребности от грижи и лечение. Хората с нарушение на тромбоцитите не могат да спрат кръвотечението, предизвикано дори от малки наранявания.